Добър вечер! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Утре през страната ще премине студен атмосферен фронт. Ще се развива мощна купасто-дъждовна облачност. На много места ще има валежи, гръмотевични бури, интензивни и значителни по количество ще има и градушки. Вятърът ще се ориентира от запад-северозапад, ще е умерен в Дунавската равнина, временно силен. В северозападна България дневните температури ще се понижат и ще са между 33 и 38 градуса, но на места в източната част от страната ще са все още до 42-43 градуса, именно областите с код червено. На морския бряг ще от 32 до 38 градуса. Времето ще бъде предимно слънчево, като главно по северното крайбрежие на места вечерта ще превали. Ще духа до умерен югоизточен вятър, който ще се ориентира от запад-северозапад и ще се усили. И в планините утре ще бъде ветровито, в масивите от западна България ще има интензивни валежи, гръмотевични бури и градушки. Краткотрайни валежи и временно силане на вятъра се очакват утре в Централна, Северна, както и в по-голямата част от Източна Европа. В централноевропейските страни температурите ще са по-ниски от обичайните, но на Балканите ще бъде още по-горещо и ветровито. С преминаването на атмосферния фронт от северозапад обаче, температурите бързо ще се понижат. Ще има краткотрайни и временно интензивни валежи. В Гърция ще остане слънчево и горещо. У нас в четвъртък ще бъде ветровито с валежи, главно в Източна България. Максималните температури вече ще са между 25 и 30 градуса. През следващите дни ще преобладава слънчево време. Вероятност за валежи и гръмотевици има отново в понеделник в планинските райони в Югозападна България. Такава е прогнозата за времето. Спокойна нощ!